Здравейте! Темата на днешното видео е как да се подготвим за предстоящият есенно-зимен сезон, тъй като знаем, че това е времето, когато ние сме най-бурно атакувани от най-различни вируси и инфекции. Вече влезнахме в месец септември. Знаем, той е свързан с един много важен и за родители, и за ученици и по-малки деца ден, 15 септември, времето, когато всеки тръгва на училище, на детска градина. Всеки родител се вълнува от наближаването на първият учебен ден, независимо от възрастта на детето си. Може би най-притеснени са тези, които за първи път ще прекрачат прага на детската градина и на училището, защото тях специално ние искаме да опазим да са здрави, за да могат пълноценно да посещават всеки един ден и да се насладят на комуникацията с учители, с свои връстници. В тази връзка съм подготвила 3 продукта, които искам днес да представя пред вас. И ще кажа по няколко думи за всеки един и каква е ползата от тези 3 продукта. И така, най-напред се спираме на гелът от алоe вера. Това е традиционна хилядолетна рецепта, предавана през поколенията. В тази бутилка се съдържа 90% чист гел от алоe вера с 9% мед. Така направена формулата реално осигурява 75% от необходимото количество дневен прием на витамин С. Знаем, един от витамините, който е толкова необходим за това да сме здрави и жизнени. Като цяло, приемът на алоe вера има много положителни ефекти и някои от тях са: първо, подпомага метаболизма. Второ, има противовъзпалителен ефект. Трето, спомага за намаляване на оксидативния стрес. Спомага за регенеративните функции в организма и подобрява усвояването на хранителни вещества, на витамини, които ние приемаме чрез храната. Следващият продукт, за който искам да говоря, това е VitaActive. Това са нашите течни витамини. За да бъдат получени е използвана щадяща формула за студено пресоване. 21 витамини, натурални витамини и плодове са обработени, за да дадат на организма ни 10 от най-важните витамини. Някои от тях включват витамини от групата B16, B12, също така голямо количество витамин D, витамин Е, както и фолиева киселина. Имате различни варианти, в които да приемате този страхотен продукт. Една чайна лъжичка е необходимото количество, което ви дава добрият баланс на витамини, които се нуждаят от които се нуждаете вие. Можете да ги разтворите в водичка малко, можете да ги смесите с кисело мляко, да намажете палачинката си или да ги прибавите в мюслито. Виждате различни варианти, така че и вие и децата ви да имат разнообразие в приема. И третият продукт, това е незаменимата коластра. Отново щадящо обработен натурален продукт. Той е обезмаслен. Премахнат е казеина. Студеното производство е с регистрация за патент. Добива се в първите 12 часа от раждането на теленцето. Тази коластра, която е излишна за теленцето, бива обработена по този начин, по който споменах. И за какво е полезна коластрата? Честно казано, за нея много може да се говори, тъй като едва ли има нещо, за което да не е полезна. Най-напред подпомага имунната ни система. Отново държа да отбележа, че става въпрос за имуномодулатор, а не имуностимулатор. Има невероятно бърз противовъзпалителен ефект. Дори тази течна коластра, ако започне приемат и в първите часове при вдигане на температура, може да доведе до понижаване на температурата. Подкрепя чревната флора, нещо, което е изключително ценно и важно, тъй като 80% от клетките, отговорни за имунитета, реално се намират в червата ни. Влияе положително на растежа.
В тази връзка коластрата е полезна не само за подрастващите организми, но също така и за нас по-възрастните хора, тъй като пък благодарение на тази си функция приемът на коластра влияе добре върху кожата на лицето и има подмладяващ ефект. Освен, че може да се използва и като добавка към разкрасителните процедури, коластрата се приема много редовно от спортистите, тъй като тя подпомага изграждането на мускулна маса. И също така би могла да допренесе за по-бързото зарастване на рани. И така виждате едно трио, което страхотно работи заедно и не случайно то е поместено в така наречената детска зимна програма. Ето виждате я тук. Тя се състои от точно този гел, витамините и течната коластра. В интерес на истината, в момента вие можете да се възползвате от това трио на една специална цена само до 10 септември. Това е уникален за вас шанс да пробвате как би се отразила една такава комбинация от продукти, преди реално да стартирате тази детска програма. Въпреки че е детска, аз не виждам нищо лошо, дори и по-възрастни и по-големи да се възползват от невероятната комбинация на тези продукти. И така, възползвайте се от специалната оферта само до 10 септември.